За силата на мисълта. Девета, последна част. Мозъкът. Днес няма по-велико нещо от устройството на човешкия мозък, както и от устройството на неговите очи. Според качеството и количеството на мозъчните клетки, които възприемат божествената любов, мъдрост и истина, се определя и любовта, мъдростта и истината в самия човек. Каквато и колкото светлина възприемат тези клетки в себе си, те я изпращат навън чрез съзнанието на човека. Един ден, като изучавате и разберете строежа на вашия мозък, вие ще дойдете до положителната наука в живота. Тогава ще гледате на мозъка като на динамо, в което се срещат и приплитат енергии от целия космос. Енергиите, които минават през мозъка и през сърцето, са радиоактивни сили на космоса, които вие понякога съзнавате, а някога не съзнавате. Тези енергии минават през съзнанието ви като особен живот, като нещо, което постепенно изучавате. От вас не се иска нищо друго, освен да бъдете в хармония с целия космос. Човешкият мозък е малка вселена, която заслужава изучаване. Днес хората изучават мозъка, но само анатомически и физиологически. Изобщо, човешкият мозък не е още изучен. Той крие в себе си големи тайни, които един ден ще се проучат. В средата на човешкия мозък се намира тъй нареченото летящо око на душата или вътрешно слънце на човека. Той играе ролята на трансформатор в човешкия организъм. Когато външната енергия прониква в мозъка на човека, този възел или окото на душата я препраща по целия организъм. От правилното трансформиране на тази енергия зависи здравословното състояние както на организма, така и на чувствата. Значи това око е трансформатор на божествената енергия в човека и създава условия за неговото проявление. Когато това слънце свети в човека, той е вдъхновен, укрилен, радостен и весел. Заоблачи ли се това слънце, в човека настъпва мрак, скръб, страдания. Той се намира в ада. Единственото устройство, нещо в човека, това е неговия. Единственото устойчиво нещо в човека, това е неговият мозък. От всичко най-малко се изменя мозъкът на човека. Той е направен от финна материя, която малко или незабелязано се поддава на промяна. Това показва, че в тази финна материя циркулират висшите енергии, които са причини за появата на човешките мисли. Знаете ли през какъв път минават положителната енергия? Тя обикновено излиза от дясното полушарие на мозъка, върви по повърхността му, минава под лявото полушарие, после извива над него и се връща под дясното полушарие. Тук в отрицателния полюс се образува светлина. Значи мисълта идва от дясното полушарие, минава през лявото и като резултат на това се произвежда светлина в съзнанието. За Земята най-лек елемент е водородът, но има в космоса вещества хиляди пъти по-леки от него. Всички тези елементи са носители на божествените или космическите енергии. И когато ги възприемам в тяхната първична проява, те ще направят цял преврат у нас. Човешкият мозък е един акумулатор на тези енергии. Мозъкът е създаден изключително за физическия живот. Той не е крайният предел на развитието. Центърът на човешкия живот не е мозъка. Центърът на живота е в това, което наричат пъп. Там е слънчевият възел. Там е най-разумното място в човека. В този център се намира той, което наричаме духовно тяло, с което ще продължим да живеем след разрушението на нашето физическо тяло. Силата на човека седи в мозъка му, а животът му седи в сърцето. И затова трябва да се заемем да освободим нашия живот.
Знанието нищо няма да ни ползва, ако не можем да се освободим и да придобием живота си. Умът представлява човешкото тяло. Това е най-материалният принцип. Сърцето е само една функция на ума, а волята е само една сила от човека. Умът, душата и духа са три неизменни принципа на човешкото битие. Това е човекът. Духът показва неговата сила, душата показва степента на неговата чувствителност, а умът това е най-материалното тяло на човека. И човешкият ум никога не умира. Тялото, което сега имаме, представлява един резултат на човешкия ум и умът е в състояние да си направи каквото тяло иска, но същинското му тяло си ходи с него. Около мозъка на човека има една игличка, като тази на грамофона, която като започне да се върти, докарва в движение цялата мозъчна система и той мисли вече според плочата, която е поставена в неговия мозък. Когато тази игличка спира движението си, в мозъка се забелязва едно спираловидно движение, вследствие на което и мисълта моментално спира. Тогава човек усеща виене на свят, губене на съзнание и той пада на земята. Щом движението на игличката се възстанови и човека дохожда отново в съзнание. Колко сме смешни ние хората на земята. Ние имаме един мозък от килограм и половина тежест, турен в един лоб. При една такава малка материя, при един такъв органичен ум, вие искате да обхванете цялата Вселена, да турите всичко под нозете си и да кажете: знаете ли кой съм аз? Казвам: ти си младия човек с килограм и половина тежест в главата. Знаете ли какво представлява мозъкът на един ангел? Мозъкът на един ангел по интензивност на своите вибрации и по качество представлява съвкупност от мозъците на цялото човечество. Знаете ли какво нещо е написано в мозъка на един ангел? Когато ангелите слизат на земята, те кацат върху главите на хората и вървят от глава на глава. В това отношение човешките мозъци представляват стъпала, по които ангелите ходят. Колкото по-често ангелите стъпват върху мозъците на хората, толкова и мозъците им са по-обработени, а следователно и хората мислят по-добре. Умствени сили, мозъчни центрове. Интензивността на вътрешния живот на човека се обуславя от неговия умствен и сърдечен живот. По черепа на умрял човек може по-лесно да съдите за неговия умствен живот, отколкото по черепа на жив човек. Как ще познаете какъв умствен живот е прекарал някой човек? Ще вземете черепа на някой умрял, ще влезете в тъмна стая, ще запалите свещ и ще я турите в черепа. Колкото по-разработен е черепът на човека, толкова по-тънк ще бъде коста му и толкова повече светлина на свеща ще прониква през него. Ако има неразработени места в черепа, светлината не ще може да минава през тях. Обаче това може да познава само онзи, който добре разбира ъглите на живата геометрия. Чрез тези ъгли живата природа строи своите форми. Колкото по-тънка е коста на черепа на човека, толкова по-интензивен е бил неговия умствен живот. Колкото по-дебела е коста на черепа, толкова по-слаб е бил неговия умствен живот. Ако в горната предна част на черепа коста е тънка, този човек е бил милосърден. Ако коста отзад на главата е тънка, този човек е бил крайно горд и честолюбив. Колкото повече е работил човек с някои мозъчни центрове, толкова по-тънка е коста на тези места. Колкото повече мозъчна, т.е. електрическа енергия се отделя от някой център, толкова повече се изтенява коста на това място. Тези сили оформят човешката глава. Значи мисълта оформя главата на човека. Както мисли човек, така и черепът му се изменя. Човешкият череп е изложен на постоянни промени.
Мислите и впечатленията, които човек възприема, се отразяват не само върху мозъка му, но и върху неговия двойник. Който може да чете мислите на човека, той може по двойника му да разбере какъв е духовният му живот. На този двойник отговаря още един, върху който също така се отпечатват мислите на човека, както и целият му духовен живот. Значи животът на човека се отпечатва в няколко екземпляра, един от които се запазва и след неговата смърт. От този екземпляр, който остава във вечността, можете да четете миналия живот на човека. Докато е жив, човек носи тия екземпляри след себе си. След смъртта му, един след друг те се отделят от него и остават за вечни времена като копия на неговите минали съществувания. Челото може да се раздели на три области. Горната част е свързана с Божествения свят. Средната част е свързана с ангелския свят. Там са литературата, поезията, изкуството. Долната част е свързана с физическия свят, със света на материалната наука. В основата на носа, горе, се намира центърът на формите. До този център се намират други центрове на величината, на тежестта, на реда, на чистотата, на математиката. Тия центрове са разположени в предната долна част на челото. Ако се разгледа човек психологически, ще се види по черепа му, че у него има 40 главни способности, разделени в 7 области. И тогава аз ще ви дам формулата. А е равно на 40 делено на 7. Съзнанието от човека се проявява в 40 способности, които са разделени в 7 категории. Първа, втора, трета и така нататък. И всяка категория си има свои подразделения. 1, 2, 3 и така нататък. Първата категория обхваща силите или способностите, които се отнасят до ума, умствените способности. 1. Наблюдателност, 2. Памет, 3. Разсъждение. Първата способност Хаш събира материали, втората П ги складира, третата Р обработва тези материали. Но когато става един душевен процес, той не е заключен само в тази област У, а се смесват и много други елементи и способности от други категории. Първа категория – наблюдателност, памет, разсъждение. Втора категория – разрушителност, себесъхранение, лични чувства, егоизъм. Трета категория – индивидуални чувства, шеславие, общителност. Четвърта категория – морални чувства, любов към Бога, милост и съвест, вяра, надежда. В петата категория са семейните и приятелските чувства. Семейни чувства. Любов към дома, полови чувства, приятелство. Шеста категория. Обществени чувства. Приятелство във висшия аспект, отношение към род и родина, дълг и отговорност. Седма категория. Общо човешки чувства. Хуманизъм, широчина на разбиранията, обич към всички, жертвоготовност. Когато човек иска да извърши нещо, всичките тези категории вземат участие. Силните чувства имат всякога надмощие. Те са ръководни, а всички други се подчиняват на тях и те разрешават въпросите. Хората, у които разсъдъкът е много развит, ще разрешат въпросите по един начин. Един човек, у когото обществените или семейните чувства са развити, и ако и разсъдъкът е добре развит, ще разреши въпросите си по друг начин. И един човек, у когото егоизмът и разсъдъка са развити, ще разреши по трети начин въпрос. Някой път ще ви направя една много подробна френологична схема и ще ви обясня как психологията на човека се намесва при различните случаи, за да се отвори така или иначе, да се отговори така или иначе на един въпрос. Това френологията вече е разрешила. Постъпките на човека се дължат на известно негово разположение или неразположение да извърши нещо или не.
А у всеки човек разположението се определя според чувствата, които вземат надмощие. И тогава казваме, характерът на този човек е такъв, понеже разрушителността е силно развита у него. Друг е тих и спокоен, не се кара, не че съзнанието му е такова, но тези органи не са развити у него. Не че той е добродетелен, но лошите, разрушителните органи не са развити чрезмерно у него. Има други чувства, които го карат да се проявява в друга насока. Например, ако дойдем в личните чувства, те действат за благото на твоето тяло. Всеки мисли за тялото си, всеки казва, няма да се оставя да ме изядат. Това е личното в човек. Ако разделим челото на човека на три, най-долната част над веждите се намира обективния ум, наблюдение, впечатление, преценка, мярка, практичност. После, по-нагоре е паметта. На най-долната част на челото са разсъдъкът и милосърдието. На най-горната част на челото са разсъдъкът и милосърдието. На темето горе се намират милостта, любовта към Бога, благоговейното чувство и съвестта. Когато човек започне усилено да работи в известно направление, съответната област на неговия череп се изменя. Значи пълното концентриране на ума в известна посока произвежда резултати. Щом се разработи известна област, веднага се забелязва една промяна. Значи една разумна сила вече работи отвътре. Това, което за нас е идейно, божествено, то е нещо материално. Нашите мисли, които са отвлечени неща, във висшите светове са толкова гъсти, че на тях може да се посади лук чесън и те да растат. В човека има две висши състояния. Те са причинното тяло и после идва будическото съзнание. Тези последни две области някои ги наричат безформени. Не, че те са безформени, но формите са толкова далеч, че нищо не се вижда. Вижда се само една необятна светлина. Ако вие правите наблюдение над себе си, ще видите къде е съсредоточена най-много вашата мисъл. Щом сте разсърдени, вие ще почувствате едно напрежение зад ушите си. Ако ви засегнат много лично, вие ще усетите едно сгорещаване отзад горе на главата. Ако нещо ви засегнат религиозното чувство, ако ви засегнат религиозното чувство, ще усетите на върха на главата едно напрежение, като че има някакво подуване. Когато мисълта е силна, напрежението е голямо на челото. Силите на живота, които управляват стомаха, се локализират в задната част на мозъка. Мускулите, физическите сили се локализират зад ушите, а интелигентността в предната част на мозъка. Когато се стреми към ухолен живот, човек мисли със задната част на мозъка си. Когато иска да бъде смел, решителен, той мисли със страничната част на мозъка си, дето се намира центърът на разрушението. Когато иска да приложи някаква особеност, някаква способност, човек мисли с предната част на мозъка си. За да се развива правилно, човек трябва да мисли едновременно с целия си мозък, с задната, с страничната, с предната и с горната част. За да развие добре главата си, да й даде правилна форма, човек трябва да развива и страничните центрове на мозъка, дето са локализирани смелостта, волевата деятелност. Не се ли развият тия центрове, главата на човека остава сплескана отстрани. Тези центрове са свързани с дихателната система на човека. Обаче, ако страничните центрове на главата са развити повече, отколкото трябва, тогава разрушителността взема надмощие. Срещнете ли такъв човек, ще забележите, че той има желание да бие, да удря, да чупи, да руши. Окултният ученик трябва да познава своите умствени сили.
Той трябва да знае как и върху кои центрове най-много да работи. Когато иска да работи специално върху някой мозъчен център, ученикът трябва да се свържи с тези същества, у които този център е най-силно развит. Щом се свържи с тях, те ще му въздействат благотворно и в това направление именно, към което се стреми. Например, ако ученика иска да развие в себе си милосърдие, той трябва да се свърже с ония интелигентни разумни същества, на които милосърдието е специалност. Други същества пък имат специалност любов към Бога. Щом се свържете с тях, енергията, която е складирана в чувството любов към Бога, веднага протича и към вас. Като знаете това, вие трябва да се учите да различавате енергиите, които минават през вашия мозък и съзнателно да ги обработвате. За да се развие известен мозъчен център, през него непременно трябва да тече съответната мозъчна енергия. Милосърдният човек веднага се отзовава на страданията на хората. Като види някой беден, болен, нуждаещ се, той веднага се отзовава. Ако милосърдието не е развито в някой човек, дълго време трябва да му говорите за страданието на хората, докато сърцето му трепне. Всички сили, всички течения в природата понякога се увеличават, а понякога намаляват. Тази е причината, задето понякога условията са благоприятни за развиване на известни способности и чувства в човека, а понякога са неблагоприятни. Например, течението в природата, което помага за развиване на чувството любов към Бога, не иде всякога, но периодически. Изобщо, всяка сила, всяко течение в природата иде периодически. Вие трябва да използвате тия сили, за да развиете своите центрове. Френолозите са изучили около 40 центъра в човешкия мозък. Обаче в последно време те са намерили, че на всеки център отговарят по 3 други центъра. Тъй, че днес в човешката глава се наброяват около 120 центъра. В тия центрове се кръстосват различни мозъчни енергии. Казват за някой човек, че е музикален. Какво означава това? Музикалността е способност, чувство, което има свой определен център. Когато човек се свържи с музикалните течения в природата, той започва усилено да се развива в музикално отношение. Ако майката е посветена в тези неща, тя би могла да постави децата си при условия да възприемат тия природни течения и да се развиват музикално. Като ученици вие трябва да изучавате природните сили, природните закони. Като ги изучавате съзнателно, ще ги използвате и ще разберете откъде идват противодействията. Така само ще разберете, че всички способности и чувства във вас не са нищо друго, освен природни сили и течения, които се отразяват върху вашия мозък. Ето защо, когато искате да развиете милосърдието в себе си, дружете с хора, у които това чувство е силно развито. Не дружите ли с такива хора, вашето милосърдие няма да се развие. Ако искате да развиете интелигентността си, дружете с хора високо интелигентни. Когато човек има висок стремеж, то кръвта отива в предните горни части на мозъка и развива висшите му центрове. Обаче, когато престане да работи в областта на висшите си стремежи, то кръвта отива отзад и тогава слиза в животинските чувства. Сърдене, каране, гняв, отмъщение са все животински състояния. Когато някой е силно възбуден и усеща, че слънчевия му възел е в неизправност да тури дясната си ръка на слънчевия възел под лъжичката с длан надолу, а лявата си ръка на кръста с дланта навътре. При това положение на ръцете човек усеща успокояване на нервната система. Каквато и нервна възбуда да имате, щом поставите ръцете си на слънчевия възел и концентрирате мисълта си, веднага ще настане успокоение. Слънчевият възел е в състояние да регулира мозъчната енергия.
Когато кръвта не е правилно разпределена по всички части на организма, тя произвежда редица нервни възбуждения. Всички дисхармонични състояния в мозъчната система се дължат на неравномерно разпределяне на кръвта в организма. На това неравномерно разпределяне на кръвта се дължат много болести. Трансформиране на мозъчните енергии. От вас се иска да научите закона за трансформиране на енергиите, да отправяте енергията от един мозъчен център в друг. Вие трябва да работите по същия начин, по който природата работи. За всяко нещо тя си има точно определено време. Точно определено е времето, когато трябва да се работи за развиване, било на личните, на религиозните чувства, на разсъдъка и прочие. Дойде ли кръвта в главата, вие трябва да бъдете будни, да я отправите главно в предната част на мозъка. Ученикът трябва да се контролира, да знае къде и колко кръв да изпраща по тялото си. Когато е силно възбуден, разгневен, той трябва да изтегли излишната кръв от онези мозъчни центрове, които са причина за възбудата, и да я изпрати към ония центрове, които имат по-малко мозък. Като дойде до положение правилно да регулира силите на своя организъм, ученикът ще даде правилна насока на мисълта си. Щом мисли право, той ще чувства и ще действа правилно. Щом се разгневите, спрете се малко в размишление, да видите какво се иска от вас. Хванете палеца си и помислете за божествения свят, с който сте свързани. Само така ще се справите с силите и теченията, които минават през вашия мозък, и ще можете да ги регулирате. Когато се разгневите и не можете по горния начин да се успокоите, направете следния опит. Турете дясната си ръка на слънчевия сплит и започнете бавно, съсредоточено да броите от 1 до 10. Ако и при това положение не се успокоите, бройте от 1 до 100. Всяко число съдържа в себе си известен род сили, които се отразяват благотворно на човека. Представете си, че сте беден студент и сте принуден да си изкарвате прехраната при някоя сърдита, лоша по характер богаташка, или сте чиновник при много взискателен и педантичен началник. Ако владеете закона на трансформиране на енергиите, щом видите господарката или началника си сърдити, отдалеч още започнете да отправяте към тях добри мисли. Ще апелирате към тяхната доброта, към благородството на тяхната душа и ще видите, че те ще се изменят, ще бъдат добри и внимателни към вас. В случая те представляват муха, която се готви да кацне на носа ви и да ви ухапе. С добрата си мисъл вие ще отстраните мухата от носа си. Как постъпват чиновниците спрямо своя строг началник? Като видят, че началника влиза в тяхната стая, те си казват: ето сега ще ни се скара. И действително началника постъпва така, както те си мислят. Обаче ако всички служещи чиновници в едно учреждение посрещнат началника си с добри мисли и добро разположение, колкото и строг и да е лош, и лош да е, той ще се повлияе от тази благоприятна атмосфера и ще се въздържа да се проявява зле към тях. Днес ще отстъпи, утре ще отстъпи, докато подобри отношението си към всички. Значи с мисълта си те са му въздействали добре. И тъй, стремете се да владеете своята мозъчна енергия, да не я изразходвате на празно. Всичко живо, всичко съзнателно в природата е в борба. Кой повече да вземе от тази енергия за себе си? Който има по-голям запас мозъчна енергия в себе си, който повече мисли, чувства и действа. Той повече мисли, чувства и действа. Когато искате да ползвате от енергиите на природата, приемайте ги направо от източника, а не опосредствено. За пример, ако искате да се ползвате от слънчевата енергия, излезте вън и я приемете направо от източника й, а не през стъкла, през лещи.
Същия закон се отнася и до мисълта. Всяка мисъл трябва да се приеме направо от нейния източник. Казано е в писанието: молете се един за друг. Това значи: помагайте си взаимно. Като видите, че някой е скръбен, трябва да му се притечете на помощ. Вгледайте се в положението му, вижте от какво има нужда и с общи усилия му помогнете. Ако се нуждае от пари, и с пари може да му помогнете. С мисълта си човек може да помага на ближните си и в трите свята – физически, сърдечен и умствен. Всяка сила е колективна мисъл. За да вземе участие в тази мисъл, човек трябва да владее своите мисли и чувства. Щом постигне това, той може да допренесе нещо и в колективната, обща мисъл на цялото човечество. От вас като ученици се изисква да контролирате мислите и желанията си. Какво значи да контролирате една мисъл? Да контролирате една мисъл, това значи да проследите направлението й, посоката й, отде идва и къде отива, и според разбирането ви, или да й дадете път, или да я трансформирате, или да спрете движението й. Затова трябва да правите опити да различавате коя мисъл откъде идва и на къде отива. Без опити, без приложение, вие ще натрупите много необработено знание, което ще ви създаде големи неприятности. Ако се събере много необработено, неприложено знание, енергията на това знание ще се натрупа в задната част на главата, дето са личните чувства на човека. Това излишно количество енергия пък ще наруши равновесието в мозъчните центрове на главата. За да се възстанови това равновесие, част от тази енергия трябва да се отправи в предишната част на мозъка. В това отношение мозъкът представлява чувствителни везни, дето се отбелязва най-малкото отклоняване, най-малкото нарушаване на равновесието. Забелязано е, че горделивите хора държат главата си вирната. Защо? Защото центърът на тежестта на мозъка им е повече в задната част на главата. У философите пък, които работят повече за предната част на мозъка си, центърът на тежестта на главата е повече в предната част на мозъка. Затова именно философите ходят винаги с малко наведена напред глава. Те са всякога замислени. У религиозните хора енергията е натрупана повече в центъра, в горната част на главата. Тук е религиозното им чувство, вследствие на което те държат главата си изправена. Погледът им е отправен нагоре. За такива хора казват, че са мистични, обичат да се съзерцават. Съзерцават. Понеже мозъкът е свързан с всички части на тялото, каквото поляризиране да става в някои негови центрове, то винаги се отразява в съответните органи на тялото, които по такъв начин вземат участие в натрупване на енергия. Като знаете това, вие трябва да търсите начин да пренасите излишната енергия в организъма си от един център в друг или от един ут в друг. Щом постигнете това изкуство, вие ще можете да мислите правилно. С пренасене на излишната енергия от едно място на друго, вие ще развивате волята си. Силната воля прави и главата на човека при ушите широка. Религиозното чувство развива от човека чувство на почитание и уважение към хората. Любовта развива милосърдие, а милосърдието прави човека отзивчив. Състрадателен към хората, снисходителен към слабостите им. Когато разумът е добре развит от човека, той може да разсъждава върху причините и последствията на нещата. Като имате предвид това, всички трябва да работите и да развивате онези чувства и способности в себе си, които са слабо развити. У едни хора разсъдъкът е слабо развит, от други времето, тактът, от трети милосърдието, от четвърти вярата, от пети надеждата и така нататък. Това са все дефекти, които развалят живота ви. Те внасят във вас съмнения, колебания, недоразумение, обезсърчаване и така нататък.
Вие трябва да развивате в себе си положителни качества, за да подобрите характера си. Добрият характер изисква добре развита разсъдливост, въображение, чувство на сравнение, музика. Човек трябва да бъде твърд в идеите си, дружелюбен и общителен. Тези качества усилват ума на човека. Човек се ражда с способности и дарби, които са в зародиш, но трябва да работи върху тях, да се развиват. Колкото повече човек съсредоточава мисълта си към тия центрове, толкова повече кръв прилижда там и те повече се развиват. Кръвта носи със себе си електричество и магнетизъм, които се предават от на тия центрове и помагат за тяхното развитие. Когато някои хора остават назад в развитието си, за да се събудят от тях висши морални чувства, те трябва да се заставят да влизат в някакво религиозно или духовно общество. По този начин те ще мислят, ще развиват своите умствени способности. Ако религиозното чувство у някой човек е слабо развито, той ще потърси няколко души, у които това чувство е силно развито и ще ги помоли да му помогнат и той да развие това чувство в себе си. Как може човек да се освободи от мрачните състояния на своя дух, от тъмните състояния на своето съзнание? За да се освободи от тези състояния, човек трябва да отправи мисълта си към Божественото съзнание, което прониква целия космос, и да се свърже с него без никаква критика, без никакво колебание и съмнение. Ако успее да направи това, той ще изпита едно приятно настроение, което ще се превърне в хубаво, топло чувство. Чувството пък ще се превърне в светла, възвишена мисъл. И тогава човек няма да усети как мрачното му състояние ще изчезне, ще се вдигне от съзнанието му, както се разкъсват облаците от мрачно потъмняло небе. Материята на гнева е гъста. Необработените вещества в мозъка предизвикват слаби процеси на гниене, на ферментация, вследствие на което се предизвиква гняв. Непостигнатите желания произвеждат гнева. Излишната енергия се събира за душите на човека. При гневливите хора тези места са силно развити. Френолозите наричат тези центрове разрушителни. Тези центрове са свързани с двигателните мускули на устата. Затова, когато се разгневи човек, започва да мърда устата си. Когато искате да разберете кои думи са отрицателни, идете при някой гневен човек, вземете лист и молив и започнете да пишете. Индивидуалността в човека свързва личността, т.е. временния живот, с душата, живота на вечността. Гениалният разполага с ум, на който всички сили и способности са добре развити и се проявяват в положителна посока. Геният прави нещата достъпни за окръжаващите го. Всеки човек има условия да бъде гений. Това е въпрос на време. Влияние на планетите върху мозъка на човек. Като сте дошли на Земята, вие трябва да изучавате влиянието на планетите и звездите в Слънчевата система. Да знаете какво влияние упражняват върху вас. Някои са забелязали, че Сатурн, например, оказва лошо влияние върху човека. Обаче те не са проследили в какви случаи именно Сатурн влияе зле. Когато човек се бори с съдбата си, т.е. Сатурн последната го гази. Докато мисли, че сам може да устрои съдбата си, човек всякога ще изпитва нейните удари. Юпитер пък казва на човека, че трябва да бъде по-щедър, великодушен, доблестен, без да употребява никакво насилие. Вие трябва да знаете, че непрекъснато се намирате под влиянието на Юпитер, на Сатурн, на Марс, на Венера, които представляват сбор от същества, завършили своето развитие. Те познават законите на човешкото развитие, вследствие на което всякога могат да ви дадат добри съвети и напътствия. Човек трябва да се справи с влиянието на Луната и в себе си, т.е. със своите религиозни вярвания. Всички хора, които
приличат на Луната, са крайни догматици. Обичат външната страна на нещата. Те са големи материалисти. Могат с часове да говорят за спасението, а същевременно те остават гладен. Изобщо всички планети оказват известно влияние върху човека, според течения и сили, които излизат от тях. За да си въздейства, човек трябва да се познава, да може да се предпазва от лошото влияние на планетите. Като изучавате черепа на човека, ще забележите, че всяка планета е турила своя отпечатък върху известна област. Например, влиянието на Марс се е отпечатало в областта зад ушите. Марс се отразява и върху формата на лицето, като го прави квадратно, а също и върху цвета на кожата. Явленията, които стават на Слънцето, се отразяват силно върху уния хора, които се намират под негово влияние. Както се явяват петната върху Слънцето, така се явяват петна в слънчевия възел на човека в черния му дроб. Влиянието на Луната се отразява силно върху лунните типове. Изобщо, пълненето и празненето на Луната се отразява върху съграждането на човешкия ум. За да се развива, човек се нуждае от влиянието на планетите. Чрез влиянието на Сатурн човек развива предпазливост, чрез Меркурий разсъдливост, чрез Венера мекота, чрез Слънцето стремеж към красота, към радост и веселие, към музика и наука. За да придобие човек добрите качества на планетите, които не му влияят, той трябва да дружи с хора, които имат тъкмо тия черти в себе си. Развитие на мозъчните центрове. Мозъкът при съвременното човечество, неговата нервна система не е тъй нагласена да издържа бързите трептения на тия висши знания. Има известни идеи, които, ако се произнесат, на мнозина от вас ще се пресекат краката и ще паднат с лицето си към земята. Това нещо се случва с много хора от обикновения живот, които минават за силни, за смели хора, говорят много, обаче щом излязат пред някой учен човек или пред човек с знатно положение, обхваща ги страх. Започват да треперят, езика им се сплита и не могат да говорят. Защо? Техният мозък не може да трепти съответно с вибрациите на тия учени или високо знатни хора и не може да ги издържа. Между тях не може да става правилна обмяна. Ето защо при сегашното развитие на човечеството всички велики учени хора се крият, не се известяват на света, а когато трябва да се изявят, вземат най-проста форма, за да не предизвикат някакво сътресение. Когато човек мисли, мозъкът прави ред движение нагоре и надолу. Колкото по-интензивна е човешката мисъл, толкова и движенията на мозъка са по-бързи. За да не излиза мозъка при мисли навън, природата го е затворила в черепа. Как ще избегнете влиянието на Слънцето? Как ще избегнете влиянието на Земята, на твърдата почва? Как ще развие човек тялото си, ако не се намира под влияние на Земята? Известни клетки на тялото се намират под влиянието на Слънцето, други под влиянието на Сириус, трети под влиянието на Юпитер. Изобщо с колкото по-възвишени същества и планети е свързан човек, толкова по-възвишена и обработена е материята на неговото тяло. Колкото по-обработена е материята на човешкото тяло, толкова и животът му е по-възвишен. Степента на човешкото развитие се определя от материята на неговия организъм. Колкото повече се развива съзнанието на човека, толкова повече той се свързва с звездите и планетите. Когато използва влиянието на всички слънца в космоса, човек дохожда до съвършенство. Време е вече да се образува една мисловна централа, светлината, на която да изпраща по целия свят благото си, както Слънцето своята топлина и светлина. Слънцето е централа, чрез която се пренасят светлината и топлината на Земята.
така и човешката мисъл е централа за пренасене и предаване на друг род светлина на Земята. Когато тази енергия премине в мозъците на хората, от тях започва да се излъчва светлина, способна за работа. Ако духовните хора придобият силна мисъл, Царството Божие ще дойде на земята. Не се занимавайте с миналото. Мислете само за настоящето.